Казвам добре дошъл на Вили Лилков, защото искам да говорим за поредната му книга, която е предверие, така да се каже, по въпроса за това как той може да се впише в битката за софийски кмет, след като познава цялата история и предистория на българската олигархия, която преди това се нарича номенклатура, а преди това се нарича наши хора. Схемата наши хора по класификацията на БКП. Трябва да ви кажа, че това е смразяваща книга, защото е базирана на документи и проследява от комунизацията на БРСДП, на Социалистическата партия, какво се случва, как те си подготвят своите хора. И тези хора нямат край, господин Лилков. И понеже вие сте автор на няколко книги, "Стопанските абсурди на българския комунизъм", "Доблест и наказание", а в съавторство с Христо Христов на книгата "Бивши хора" и "Погубената България", която също е забележителна книга. Кажете ми сега, вие като се осмелявате да ставате кандидат за кмет в тази ситуация, в която се вижда, че зърнари, фармоолигарси, наши хора са опаковали абсолютно всичко, включително и медиите. Даже мисля, че някой в Фрок Нюс се появи термина "зърнарите в медиите". Как тази книга служи като пътепоказател за вашата дързост да се явявате за кандидат кмет? Аз не бих говорил за особена дързост да се явиш за кмет на София. Вие за втори път го правите. Когато имаш експертиза и когато обичаш града си, няма проблем. Но когато си вземал и политически позиции, защото все пак длъжността кмет на София, позицията е една от най-високите в държавата и това е политическа позиция. Дързост е, когато нямаш експертиза, когато нямаш политически позиции, когато нямаш обществени позиции, когато нямаш опит в местното самоуправление, тогава да се явиш. Така че дръзки са тези, които посягат към кметския пост без да са подготвени. Добре, но тази книга, "Наши хора", също представлява ли за вас вид експертиза за това как е формирана политическата среда преди 1944 година, преди 89, след 89 и сега? В какво вие виждате тази експертиза? На първо място прегледа на хиляди документи, защото книгата е един документален разказ за това как Българската комунистическа партия се трансформира от една социал-демократическа партия в комунистическа, как се превръща в секция на Коминтерна и как се предлага в услуга на чужда държава. И това, което трябва да знаят зрителите... Съветски съюз. Точно така. А когато се създава комунистическия интернационал, той се създава с претенцията да обедини, да създаде комунистически секции навсякъде в света, в целия свят и да организира световна комунистическа революция. И тъй като България е една прицелна точка за руските болшевики, тук в Унгария и в Германия те полагат особени сили веднага след 19-та година да организират комунистическата революция. И когато БКП, по-точно БРСДП, решава да се болшевизира 19-та година, те изпълняват 21 изисквания, които Коминтерна има към тях. Аз ще кажа някои от тях, не всички. Едно от тези изисквания е да признаят всички политически решения и концепции на Коминтерна да ги приемат като свои. Друго изискване е всичките ръководства, които се избират, централни ръководства на БКП, се утвърждават в Москва. И ако трябва някой да бъде отзован, отзоваването също става от Москва. И едно от най-жестоките, свирепите изисквания тази партия да има свое военно крило. И българските болшевики след 19-та година създават свое военно крило, което започва да се въоръжава, започва да се обучава и много от българските комунисти отиват в Москва, където биват обучавани. Не само в Москва и на други места. И сега тук трябва да подчертая нещо много важно. До 19-та година
БРСДП все пак е една българска партия. Тя Широки социалисти, има и тесни социалисти. Те са представени в местното самоуправление и то много сериозно представени. Те са представени в парламента. Там има интелектуалци, адвокати, писатели. Една пъстра мозайка от хора. Когато тази партия се болшевизира, на най-интелигентните хора им става ясно за какво става въпрос. И започва едно оттегляне и тогава на тяхно място се появяват дръзки млади хора, склонни към екзалтация, обикновено от по-прости работнически среди, на които им казват следното: момче, ти няма да работиш, ти ще бъдеш професионален революционер. От тук нататък ти ще получаваш заплата. И това, което трябва също да знаят нашите зрители, е, че Българската комунистическа партия след 19-та година е единствената партия до 1944 година, която има платен партиен апарат. Защото Ленин казва: истинският революционер не може да работи във фабриката до 1944 година. Той не може да работи във фабриката. Той трябва да бъде авангард. И кой финансира тия? Всичко идва от Москва. Безработни. И започват от Москва да пристигат много пари, които отиват за въоръжение, за подривна дейност, тероризъм и за заплати. Значи това, което трябва да се знае, че вождовете на БКП, особено Коларов, Димитров и най-високо поставените, са получавали много високи заплати, са измерими с най-високите заплати в България, дори и по-високи по това време. Във вашата книга, която е дебела, ама много интересна и трябва да се чете, генезиса обаче на нашите хора се проследява особено отчетливо след 9 септември 1944 година. Да. Раждането на тази върхушка, която после се трансформира и като че ли от нейните редове беше замислен тъкмо начина, по който да протече идиотския български преход. Разбира се. В тези среди то трябва да се знае, че предимно в средите на държавна сигурност, защото това са хората, които разполагат с огромна информация, те живеят в полулегалност. И там са възможни тези връзки и тези планове. Много, разбира се, от хората, които са били от номенклатурните списъци, не са знаели за какво става въпрос. Но нека да се върнем на това какво става след 9 септември. Тъй като генезиса на БКП след 1919 година е предимно от селски маси, работнически маси и по-прости хора, които са вече захранени с парите на Коминтерна. Ето една Цола Драгойчева, например. Да, вие много добре ги описвате. Цола Драгойчева си признава... Героите. Да, тези герои, те всичко си признават. Когато ги арестуват, всичко си признават. И дори без никакви насилия. Да не говоря за Вапцаров и за другите. Цола Драгойчева, например, след като я арестуват след атентата в Света неделя, тя описва много добросъвестно всичко, дори се разкаива за това, което са правили. И тя казва с какви пари са разполагали, как са раздавали заплати и че в партията се е стигнало до там, че за най-малкото нещо, което някой е правил, е получавал пари. В това число и за убийства. Това се нарича идеологическа корупция. Да, днес е много интересно и тук се отворя една скоба. Когато заловят някой с незаконно притежаване на оръжие, става огромен скандал. Откъде го има, как го е придобил, защо го е придобил. Представете си, че пристигат цели гемии, цели кораби с оръжие пристигат от Съветския съюз и се разпространяват и тези хора се въоръжават. Образуват нелегални групи за убийства и получават съответно възнаграждения. И от тези хора, и от партизанското движение, и от яташкото движение се формира елита, който идва на мястото на бившите хора. Вие пишете, че когато е станал 9 септември, БКП-то е наброявало към 6-7 хиляди души. Не БКП, партизаните. Съжалявам, да. Грешката е моя. Партизаните и ятачите са били около 15-16 хиляди. Обаче изведнъж след това всичкото това набъбва и става огромно с хиляди хора. Стотици хиляди. Дори към 85-6 година броя на хората, които ползват привилегии като наследници или като самите те, като активни борци, достига някъде 240 хиляди души. Това е с правоимащите. Страхотно число е това. Огромно число. Като го умножим по 4 средно за едно семейство, не, това е умножено по 4. Това е умноженото по 4, пак е много. Да. Но въпросната Цола Драгойчева, тъкмо когато, след като си е признавала съучастие в най-големия терористичен акт в света доскоро, след това с такова настървение участва в разстрела на последното народно събрание, на членовете на последното народно събрание. Тя казва, че никога не е спала по-спокойно, след като е проехтял последния изстрел. Тя това го признава пред един американски журналист. Да. Точно това е механизма, според вашата книга,
как се разчистват Да. ненужните, буржуазията, хората с морал, сой, образование, за да дойдат тези, които формираха нашите хора, елитът. Точно така. Точно така. И това, което трябва да се знае, е, че българските комунисти след 9 септември много бързо, под, разбира се, опеката на Червената армия, която е вече окупирала България, пускат от затворите някъде около 7000 престъпници, между които има много криминални. Те са въоръжени от щаба на народните партизани и от щаба на народната милиция и започва поголовна сеч. Има 40 дни, в които са избити около между 27 и 30 хиляди души, точно от този елит. Като се почне от елита, генерали, полковници, полицаи и се стигне до свещеници, селски кметове и учители. А защо това се повтори по някакъв начин, макар и не така кърваво, след 89-та година, когато отново бяха пуснати огромно количество криминални престъпници, затворници, бяха пуснати? Тогава те нямаха интерес да ликвидират елита, тъй като те бяха формирали червената буржуазия. И но те се вписаха в елита. Те ги използваха, за да могат да трансформират политическата си власт в икономическа. И с тези криминални типове и много от агентурата си, те успяха да приватизират и да заграбят огромно имущество. Между другото, тук прескачам веднага от началото на книгата на последната глава. В книгата е описано как точно нашите хора стават банкери. И това е един процес, който е замислен малко преди 89-та година и той продължава до 95-6 година и приключва с четвъртия финансов крах на България, когато цялата банкова система е разграбена през някои глава банки. 16, нашите хора банкери. Да, източена и всичките тези банки, които рухнаха, в тях се вижда, че в техните бордове, надзорни съвети и изпълнителни директори са хора свързани с държавна сигурност. А БНБ по това време, когато се източва ресурса от банките, 94-5 година, се ръководи само от агенти на държавна сигурност, начело с професор Тодор Вълчев. Аз си спомням колко дълги години безсмъртният Андрей Райчев, който абсолютно се възобновява в поредно агрегатно състояние, твърдеше през 90-те години, че държавна сигурност е просто един призрак. Без зъб. Не е вярно. Категорично не е вярно. Подиграваше се с темата всеки може да прочете и в момента зрителите, които ни гледат, може след предаването да влязат в интернет и по ключови думи доклада Добрев, на Николай Добрев, да намерят един доклад, който е изготвен по времето на Жан Виденов. И то по поръчение на Жан Виденов за състоянието на банковата система. И експертите от Националната служба за сигурност тогава правят един доклад, който става известен, доклада Добрев, в който описват как е подготвена банковата система за разграбване и поименно те съобщават хората. Голяма част от тях са агенти на държавна сигурност. Нека да влязат в съобщението на комисията по досиетата. Стотици са милионерите, кредитните милионери, които са агенти на държавна сигурност. Тоест, този криминален контингент и този агентурен апарат на държавна сигурност е използван именно за тази цел, да се трансформира политическата власт в икономическа. Огромни средства са изнесени в чужбина и след това са върнати по различни пътища в България. Самият Тодор Вълчев при едно изслушване пред парламентарна комисия в парламента казва точно това, че червените пари се връщат сега обратно в България, но те не могат да ги по някакъв начин да ги идентифицират. И те участват в приватизацията и така нататък. И те трансформираха много успешно своята политическа власт. Проблемът, господин Лилков, който тормози много хора, които повярваха, граждани, които в 90-те години повярваха, че в България демокрация е възможна. Въпреки вече нарастващите съмнения, че схемата на българския преход всъщност е била измислена от държавна сигурност, от елита, от образованите хора в държавна сигурност, които са се усетили на къде върви Те от една страна са знаели какво става в Съветския съюз, защото нашите служби за сигурност са работили като една кръвоносна система с КГБ. Свързани. Те са свързани. Дори в един момент за нашите хора от държавна сигурност не е било толкова важно, че работят в ДС, е било важно за много от тях да се поставят и в служба на КГБ. Но сега те са знаели какво става и подготовката започва още преди 89 година. И сега, нашите хора, схемата, нашите хора се съхрани
под една или друга форма и след 10 ноември. Тя беше буквално изтъргувана, тази схема. Разбира се, разбира се. Нашите хора сложиха в демократичните сили много свои подставени лица, които раздаваха и крещяха седесарски шутове, които се гордееха с дантелите, в които са израснали, които отблъскваха нормалните възпитани хора от идеята за демокрация. Схемата нашите хора как продължава в наши дни и до каква степен тя е заимствана от онази, която вие така описвате, като на ГЕРБ, примерно, 12-те години в управление, преди това предшествани от тройни коалиции, от царя, който беше доведен също като част от нашите хора. Ако има някакъв общ знаменател на всичко това, което казвате, това са едни и същи хора, които обикновено се наричат кукловоди, но това са хора, които са свързани именно с този преход, които го замислиха. Между другото, аз съм цитирал един документ, много интересен, на първо управление на Държавна сигурност, в който има специална разработка как нашите хора да бъдат вкарани в банковата система. Да, и се казва там, директно се казва така: най-удобното укритие за кадрите на първо управление е да влязат в банките, финансовите и депозитните къщи, да привличат чуждестранни капитали и в това число и мръсни пари, да създават легенди около тези клонове, които създават по най-различни начини, че са свързани с чуждестранни инвестиции, с чуждестранни банки, да покажат някаква сила. И нещо много интересно се случва. От 1984 година, когато започва нахлуването и започва раздробяването на банковата система, 1985 година някъде, започва да нараства много бързо партийното ядро в тези банки. И в отчетите на БНБ от 1985 година се появява отчет за състояние на партийното ядро и се вижда, че има банки, в които от 35 до 45% са партийните членове, които работят в банката. И като се знае, че на ръководни длъжности предимно бяха партийни членове, разбирате, че тези банки са били овладяни от хора, които са нахлули отвън, които са насочени да отидат там. И Конституцията, която беше приета 1991 година, промени така банковата система, че да може да влизат и частни лица да влизат в банките. И направи такава прокуратура, от която да зависи изобщо дали някой може да бъде наказан или да бъде държан. И ето ги последствията са до днес. И затова, ако се прочете книгата, ще се разбере, че подходите, формите, по които на времето Коминтерна нахлува в България, създава своя агентура. Има и цяла глава посветена на съветската агентура, която никога не е преставала да работи. И ще бъдат изненадани читателите колко известни имена са били съветски агенти. Не говоря за партизани, нелегални или ятаци. Хора продажни просто. И сега нека да вървим, все пак да направим един мост към вашата кандидатура за софийски кмет. След като не е възможно при такава еволюция на нашите хора и след прехода да не се създадат корупционни модели, които много приличат на онези и се възпроизвеждат. Така е. Ами вие какво ще правите? Как ще ги разграждате тия корупционни модели? На първо място човек трябва да се съпротивлява на всичко това и да не забравя какво се е случило, да не забравя защо излязохме 90-та година на улиците. Защото днес какво ни казват тези хора? Те ни казват следното: добър ден, ние сме новите управляващи, защото те започнаха след като изпраха капиталите, след като се превърнаха в милионери, днес те посягат вече определено към държавата и си създават партии. Не става ли така? Последните години виждаме точно това. И затова трябва да се съпротивляваме. Това е. Ама как да се съпротивляваме? С всички легални средства. Този модел, който беше утвърден в София, не казвам, че е цяло за зло. Но все пак, ето сега АДФИ излезе с анализ за обществени поръчки. 6 обществени поръчки. Абсолютно. За по 20 милиона лева. За по 20 милиона лева, абсолютно пробити. Как ще се борите като тези обществени поръчки? Начина, по който се формират тези схеми, са същите, които са формирали нашите хора. Нашите хора. Сега, това, което трябва да си имам предвид е следното. Един бюджет от 2 милиарда и половина е винаги обект на най-различни интереси. Как се пресичат тези корупционни модели? Апетити страшни. Апетити страшни.
Все пак 2 милиарда и половина не са за пренебрегване, както се казва. На първо място с прозрачност на процедурите, с правила и безкомпромисно отношение към тези схеми. Защото тези схеми не са се появили сега изведнъж. За да се появят 6 обществени поръчки, които са от Агенцията за държавен и финансов контрол, които казват, да, тук има корупция, тук има грубо газене на правилата. Някой е допуснал да има такива чиновници, които правят правилата за конкурса, които просто после оценяват. И когато тези хора се остават безнаказано да работят няколко години, естествено, че те ще стигнат и до 20 милиона. Така че трябва да има компетентни хора, проверени хора, почтени хора и безкомпромисни действия на кмета, когато разбере за такива неща. Явно, че това е ставало и с покровителство от най-отгоре, за да се случат тези неща. Една поръчка за 20 милиона, ако не я наблюдава кмета, кой ще я наблюдава? Така че в това отношение трябва да бъдем безкомпромисни. И нещо друго, правилата. Това е много важно. И достъпа на гражданите до документите на общината, решение на общинския съвет, обявените поръчки. Какво пречи да има публичен регистър на обществените поръчки? Непрекъснато се позовават на търговска тайна и затова няма да направим регистър. Аз много настоявам да се премахне това разбиране за търговска тайна, което пречи да се публикува, да се направи публичен регистър на обществените поръчки. Както е казано, който трупа знания, трупа много печал. Така е, нали? Така е, разбира се. Само с това знание да беше, да ви кажа, аз не бих се осмелила на вашата стъпка да се кандидатирам за софийски кмет в тази ситуация. Но, кажете ми, важно ли е от етична гледна точка, не говоря за нищо друго, от етична гледна точка, родословието, политическото родословие на един кандидат. Питам ви заради много спорната кандидатура на Васил Терзиев, който от всички страни се оказа потомък на най-каймака на държавна сигурност. Да. Важно ли е според вашите проучвания това нещо? Ами, така или иначе, всеки от нас има родословно дърво, всеки от нас има родословие и е в известен смисъл и заложник, и разбира се, ползва и съответните предимства на родословието. Това е живота в крайна сметка. Има ли някакво табу за посегателство към власт, каквато и да било, следвайки вашите проучвания? Сега, ако говорим вече в този план за някаква връзка с държавна сигурност и така нататък, да, моето цялото семейство, в това число и аз, сме разработвани от държавна сигурност и сме обявени за бивши хора. Баща ми 20 години е следен от държавна сигурност, има досие за оперативно наблюдение. Дядо ми също, майка ми е определена като вражески контингент, въпреки че една кротка жена, която нищо общо няма с политиката. Аз съм разработван с досие за оперативна разработка години наред. Тоест, в това отношение аз съм категоризиран от така наречените бивши хора. А тук, ако трябва да коментирам специално Васил Терзиев, ще кажа следното. В крайна сметка никой не отговаря за своите родители и за дядо си, и за баща си, и за майка си. Тук става въпрос за следното. Как така една партия или една формация, като Демократична България и като Продължаваме промяната, предлагат на десните избиратели такъв типаж? Питам ви как така? И аз не знам. И моят отговор е този. Аз заставам срещу тази практика да се издевателства над десните избиратели. И ще поясня какво имам предвид. Тази формация, която се представя за дясна и нейните лидери поставиха софийските избиратели пред дилемата дали да избират пред Мая Манолова и Йорданка Фандъкова. Тежък избор. Тази формация поставиха избирателите пред тежката дилема да подкрепят и Румен Радев за президент на България. В този смисъл не може да се допусне те да продължават да предлагат такъв тип кандидатури на десните избиратели, защото десните избиратели реагират. Те не желаят такъв тип кандидатури. Това по инерция ли е? Не е по инерция. Защото се смята, че модерните времена вече няма такъв тип вътрешни морални задръжки и така нататък. Ако някой смята, че това е валидно, аз не съм от тях. Аз смятам, че в политиката има и дясно, и ляво, има комунизъм и антикомунизъм, има либерално и консервативно, и че когато формулираш една кауза, тя трябва да се следва. Нека тези, които правят тези предложения на десните избиратели, да погледнат каузите, зад които
са формирани техните политически Много партии. интересно, между другото, в съгласие с последните глави на вашата книга, вчера стана ясно, че Красимир Стойчев, бизнесменът Красимир Стойчев, създателят на вестник Стандарт, на групировката Трон, участник в Г13, който създаде Мобилтел, пък после го продаде и така нататък, Макс Телеком и свърши до фотоволтаиците, се кандидатира за кмет от партията на Зелените. Вие описвате тук тази фигура като част от нашите банкери, от нашите хора. От част от трансформацията на капиталите. Той беше обявен за кредитен милионер, но аз ще спра до тук с коментара за неговата личност, тъй като лично не го познавам. На мен ме интересува за механизма, по който се формира, така да се каже, портрета на кандидатите. Така, че да се повтаря модела добрата държавна сигурност и лошата държавна сигурност, за който модел пък настоя лично Васил Терзиев в едно свое интервю. Като цяло държавна сигурност е една от опорите на тоталитарната система в България. Без държавна сигурност в този мракобесен модел тоталитарната система нямаше да съществува. Така че да се опитваме да делим и да вадим хора всякакви, разбира се, в държавна сигурност, но като институция, това е все едно да говорим за гестапо по този начин. Гестапо е гестапо. СС е СС. А ако почнем да говорим за хората вътре, всеки е със своите индивидуални характеристики, всеки със своята съдба, но това е мракобесна структура, която е опора на тоталитарния режим. И от името на ДС са извършени огромни престъпления в България. Мрежите на ДС обаче се съхраниха след 10 ноември под формата на икономически съдружия, съюзи и така нататък. Затова ви питам, и сега трябва да приключим, разбира се, това далеч не е част от вашата... Аз не съм ви поканила като предизборен, в предизборната ви кампания. Аз съм ви поканила като човек, който е проследил и проследява с научна методичност, въпреки че сте физик, начините по които се формират репресивните структури на тоталитарната държава, номенклатурата и начините, по които тези схеми са съхранени чак до наши дни. Най-интересното, ако трябва в резюме да кажа за тези наши хора, най-интересно е как тези хора, които идват от селата, паланките, някои в землянки са живяли буквално, и които пропагандират равенство, братство, свобода, отвращение към богатството, ето ще бъдем равни, ще живеем скромно, призоваваха непрекъснато за това. Как само за няколко години развиват афинитет към охолния начин на живот, към привилегиите, настаняват се в домовете на бившите хора, заживяват в техните легла, ползват техните дрехи и се обгрижват по един такъв начин, който е за социалистическия лагер не е характерен. Тодор Живков сам казва, ние по блага и по привилегии на бившите революционни кадри сме на едно от първите места в социалистическия лагер. И се стига до там, госпожо Колезич. На едно събиране на Тодор Живков с ръководството на активните борци против фашизма и капитализма, председателят на комитета на активните борци казва, Владимир Бонев, бивш председател на Народното събрание, казва, Тодор Живков, благодарение на тези облаги и тези грижи, които вие полагате за революционните кадри, средната възраст на живота на тези революционни кадри е по-висока от тази на останалото население. Това е цинизъм. С парите на българския народ, с пенсиите на осъдените от Народния съд, с привилегиите, които те получават, те удължават собствения си живот и смятат това за гордост, за повод за гордост. Както казваше онзи консервативен мислител Хосе Гомес Давила, че комуниста е човек, който мечтае държавата да го направи буржуа. А иначе мрази капитализма. И ние станахме свидетели на този процес. Между другото ще кажа нещо интересно, което може и да е края на нашата среща. След Испанската гражданска война много комунисти са били заловени и са разпитвани с цел да се установи има ли престъпления, няма ли какво да правят с тях. И тогава толкова са шокирани от отговорите, там са болшевики от България, от Русия и така нататък, толкова са шокирани от отговорите, че испанската полиция вика водещ психолог, който да ги разпитва и той казва накрая,
не става въпрос за идеология, става въпрос за психическо заболяване. Вили Лилков, автор на книгата "Наши хора", документална сага по класификацията на БКП, препоръчвам ви я силно.